Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно за здраве. С някои от лекарствата за хора могат да се лекуват и растенията в градината. Салициловата киселина е получена за първи път от кората на бяла върба. Много растения, за да се предпазят от стреса, също произвеждат салицилова киселина. Приета през устата, салициловата киселина има обезболяващ и противовъзпалителен ефект. Използва се широко и в дерматологията за лечението на различни кожни проблеми и заболявания, акне, черни точки, вирусни брадавици, псориазис и при наличието на петна по кожата, като потиска образуването на меланин. Салициловата киселина се открива в различни лекарствени форми, като кремове, гелове, лосиони, мехлеми, шампуани. Превъзходно средство за градината е салициловата киселина, а не аспирина. Нишестето в таблетките стимулира някои болести в градината. Ползването на аспирин, ацетилсалицилова киселина, която е производна на салициловата киселина, няма тази полза и активност за растенията, каквато има използването на чиста салицилова киселина. За много по-добри резултати е най-добре да се използва салицилова киселина. Продават я в аптеките. Необходима е, когато растенията се нуждаят от допълнително стимулиране за борба срещу болести и вредители. Ефектът от употребата на салицилова киселина при домати и други зеленчуци е намаляване на риска при много гъбични заболявания. Доматите започват да плододават по-рано и през целия сезон. Намалява отрицателното въздействие на атмосферното влияние при продължителни дъждове или суши. Повишава имунитета, като активира защитните функции на растенията. Салициловата киселина е естествен регулатор на хормона на растежа при растенията. Нейният положителен ефект върху всички зеленчукови култури и цветя е научно доказано. Разтваряме 2 грама, една чайна лъжичка равна салицилова киселина в 100 мл топла вода. След изтиване, салициловата киселина отново образува кристали и затова прибавяме 50 мл амоняк и разреждаме в 10 литра вода. Амонякът е източник на азот и добре се поема от листата. Полученият амониев салицилат е лесно усвоим от растенията. Обработваме домати, краставици, пипер, овошки и цветя. Не пръскаме растенията в горещ слънчев ден, защото ще предизвика появата на изгаряния по листата. Не се препоръчва това да се прави, когато вали дъжд, защото разтворът просто ще се отмие и няма да има ефект. Най-доброто време за пръскане е сутрин до 10 часа или над вечер от 17 до 20 часа. Ранното пръскане помага да се избегне увреждане на насекомите опрашители, които излизат по-късно. Пръскаме на всеки 3 седмици. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!